Трябва да снимам продуцент. Айде асистент, снимай. Ела тогава седнеш. Ще снимам мисля. Да взема сладика, просто да не, нищо няма да стане скоро. Само ще разправя. Клубците може да не случи първо. Бекстейдж кадри много. Много яко трябва да е едно. Чакай ли? I like this. Сте снимал. Мат. Много скучен готове, какво да кажа? Не беше такова момче, тук да остави това место малко живот. Колко всички криви? Всичките криви, дали е свърти криви? Не знам какво е. Как? И, какво става? Ейчко, само на место ще не мисля. Ето кититките за този... Бялата кититките. Да изпредим фото. Това тяло да си осветлена цялата. Значи идеята на това ни основно осветление би трябвало тук виятите от ръката до култето и дециците да си без някакви сянки и някакви глитове. Дифузна светлината, но Ти ли сме ме карали да стане? Главите ли? Къде искаш ще ти кажа. Това си с левия крак, за да може да се обърнат към светлината. Ако си сложиш обратно краката, за да натиска краката да вършиш. Тя се затваряш цялото става в сянка, мисълта става с много голяма сянка. Това трябва да си обратно. Може да движиш от тази синали, от ремнете. Така много се движиш и може да правиш такива движения. Може и да стоиш нали, ще насочва. Ръцете може да си сложиш така, може така да сложиш ръката и това да се гледа. Значи ще снява четаваме. Ама тази е позволена. Да, 10 минути. Малко по-нагоре. Точно в пикове. Ти не снимай тук чела. Да, и от другата страна сега леко завърти. По-силно? Я гледай тук. По-силно. Да. Ох, так стана много. Така, дай си погледай тук. Не си върти само лицето. Завърти си наляво. Да, сега само си много добре. Стой. Да. Е, тук му пипна. Чакай. Знаеш му какво боли? Аз с една ръка снимам. Луп. Ай пак там да го гледаш. Надолу. Млади мишката. Таня, какво ще снимам тук? Тук ще излагам едни неща.
Добре. Имаш още някои. Обеш. Айде сега, дай полза. Долу, долу кликни. Чакай. Окей. Много добре. Дай малко Чакай, че движение. сега трябва да го разработя. Нищо. Окей. Ти си давай, действай си. Движи си. Много добре. Окей. Супер. Дай малко профил нещо. Профил ми дай малко. Цялото тяло, така. Точно. Не, тук става много. Аз много си... Давай. Браво. Сме на тук. Моделите ги обичат на спирично. Абе, Лъче, къде си отишъл тук? Брат ми прави забележки. Не знам сега, че той ще отджурка си. Съвсем малко насам и наляво. Да. Така, дай да направим някакво цяло да тук. Разтвори се съвсем малко краката. И аз главата на другата страна я служи. Наклонила си да така да я изправиш просто. Така да се дига. Можеш с ръка първо да си изчистиш, ама гледай пак към мен. Браво, че! Погледа да ти е тук горе някъде искам. Не толкова, тук. Я по-нагоре вентилатора. Браво! Да, ей, жесток става. Готов. Разпънат гарман, виждал ли си? С Навсякъде. искам да застанеш напред, да си малко С лява ръка? с левия крак. Аз левия крак. Да, и другия малко отзад да служи. Ще направим първо от тук те от американския тип няколко снимки и после се раздвижиш. Ти кликни, че не мога да гледам аз. Фотограф, що? Кликни, че не мога да виждам, бе. Изкарай по-силно излъчване, можеш да изкараш още по-силно излъчване. Насмива го. Просто. Давай по-строго, така по-влича се на нас. Ти не снимай тук да слушаш простити после 100 така камера. Ей, Кошчо, Поглед искам да и горе-долу, където ме е главата. Ето къде да ти извъл тук очите. Я погледни през вратата. Браво. Така, представи си, че като огледал това нещо, само че искаш да си оправиш косата. На къде да гледам? Натам да гледаш, да. Лъче, идвай да духаш, Лъче. Малко таза повече се вкара, искам взивка да имаме кръста. Имам те до полата. Добре, да стоя с мен, това ми е добре. да се движи. Леко от равнетъра на предвържение, леко наляво, леко надясно. Стара тази Съвсем леко си мърда. така точно. Аз казах... Да. Точно. Пак да съм аз, бе. Свърши работата. Така, чакай, искам да ми вземеш от кадър да е фана цялата, точно така пак се изкриви нататък и гледай към собор. Аз така, малко само първо. Точно. Фащам ти вентилатора. Малко, съвсем леко да напред си мини. Аз ще кажа, още малко. Да, така е добре. По-силно не може? Може, ама не трябва да се надвижи. Я така да прави. Лъче! Страшен си. Браво! Надясно гледай. Дигни косата, Лъче. Раздвижи се малко, спусни се.
Да. И ако ми към Snowbox там също теб, където Супер, искам сега да косата си да може така да я надреш на страни и после да изправиш нагоре. Да. И гледаш към мен, точно така. Ай, готов съм. Да, наведе. Да, наведи се и изправи нагоре, после да е във въздуха. Браво, ай пак така. Супер. Като се изправиш, само не да дигаш чак толкова нагоре, просто дигаш до тук, самата кола само да мине на тебе и гледаш към мен. Да не минаваш чакай така назад. Секунда само. Само чакай малко. Ай, готов. Ама към мен не гледай чак толкова нагоре. Съвсем не ти си дигни рязко. Браво. Дигни се рязко, но самата коса само да фъркне нагоре, не и ти. Ай, так може. Стига после. Гледай нея само, че. Гледай си пак. Браво. Я пак. Добре. Добре ли е? Така, стои ли това? Добре. Ценко, дай да видя малко. Малчат с инжирите, имаме ние такива ушеци, те са Дайте къмшика така. на дяволчи и къмшици има. И ти казвам, какво ще да бъде убийствен. Поглед ти е само с такива снимки. По-тежка работа става. Ще те снимам, значи, горе-долу малко под полата. Добре. Те, че просто Важно е тази част на мен. Да. Ръцете си ги слагаш отпред, слагаш си ги на тази. Едната я пускаш, другата я дигаш. Двете мога ги сложиш от едната страна на хубавката, нали, тази да раздвижиш малко. Втората са няма да го въртиш толкова много, че да не ти виждам рамото. Винаги ще си мислиш, че трябва да виждаш, да ти виждам ден и двете. Я гледай под мен някъде. Не там, ето къде е под апарата. Под апарата да гледаш. Раздвижи се раменете да се така. Я леко се разтвори краката. Дай да видя. Разтвори. Дигни си брадишката нагоре. Браво. Я съвсем леко го напъни, само че като лъкля на тази ръка да ти е. Само че го пълна с тази ръка. И гледаш тук напред някъде към стелажа. Да. Задръж така, задръж още малко. Я мен погледни. Браво. С тялото и с лицето искам да знаеш защо състояние да пускаш. Ще снимам долу под панталонките. Съвсем малко към мен трябва да видиш, съвсем малко. Много е това. Добре. Някаква агресия измени, много агресия, с цялото тяло и с погледа. Повече действие трябва да има. Дори това, да. Добре. Иначе може и секси да бъдеш пак агресивна. Ай, дай сега. С лицето малко агресия. Браво. Ай, пак нещо друго. Дай. Супер. Леле, във Фейсбук, какво те чака? Ей, много яко. Готово. Лъч остана цял. Трябва да се 10 минути.